Така, значи хора, аз съм някой тук, мене Мистер Бърга и не си грани. В същия сервер е като втори. Изглежда ми интересен и снимаме. Така си грах също Мистер Бърга, а не този. Бърга си Мистер. Както виждате, кулките са големи ботчета. Особено Фрамбанско. Но това е отделен въпрос, нали? Ето го тока, да идва с мене. Ще е желателно. Ето виждате един същ човек на би. Ето виждате. Ще му отмъстим на Мъра Про. Бъй как лаги, да се мая тие. Бъй човек! Сложих му хет далече на тоя. Ето и зрителите са свидетели как го убих. Убих сега го цепя този човек. Са. Но има 10 патрона и нямах шанс. Какво казваш, Чок? Нещо там, който е Фрамбанско. Фрамбанско, да, той е хак. Да. О, ето го, Мистър Мъра Про. Трябва да го убива. Да, хора, ще влезе отново. Ето, виждате как ме убиват. Трябва да взема АВП-то и... Ви много лаги! Не лаги, просто взимам АВП-то. Писа ми човек! Я ще пусна хака вече! Не пада на тяхното ниво. Не ме интересуват те как играят с хак. Ими като са много, беше играят. Фрамбанско, ако гледаш пипот, не знае, че си... Гей! Голям хак. Гея! О, хет! Видяхте! Пред всички бас! Клик на 444 демидж на Мъра Про. Ето виж, аз нещо не вива за тази игра. Тогай съм за всички и по до 5-та минута да видиш какъв хет. На той гледа на уби Мъра Про. Тип сега ще чекалям. Аре, Мъра Про! Ела при мен, вземи АВП. Нямам пари. Събирам сега. Той е 800. Синталоца? Все още няма никой. О, ето Мъра Про, му сложих отново хит. 444 демиш му свалих. За втори път. Виж отгоре ранка, който е малко смешен, ушев. Отново хет! Мултикил! Човек! Трасна го в главата! И аз, 444 демидж отново. Прикривам те! Прикривам те! Много кил, аз сега ще го отковам със сенка. И ако имам възможност, ще го кирна, ако нямам ти. Ще му е набрал газу. Аз те прикривам отгоре, знам къде си. Скри се там в тъмнината. Ако някой иска да играе с нас, няма проблеми. Да не пише, но да е поне 10 годишен, защото по-малки не знам как се играят и... Никой не слиза по дяволите. Да, бе. Не отивай там, Фрон Банско се крие в лот. У нея там дървените каси. Само кацит, кацит, кацит. Дуй някакъв екилно. Още 10 минут клипа. Някакъв хак? Ела на същото място, където те прикривах, стой там. А ето, скри си там.
Виждаш ли ранка на Хромбанско половец на глави? Аз съм уше. И аз. Колко е XP си? 4150. Аз 6500. Бъка, ма те всички са калко, бе. Аз съм на второ място. Малко ми е зла статистиката, но... Бъй, аз ще влезвам пак на ново. Бреме, аз така си тук само в пето. Никой не идва. Знам къде да отида. Тук! Изкой си? Ай, знам си. Тук! Всички са хакове. Аз се преместих там на вратичката, където е. От там ще ги бия, ако ги нацеля. Ох, изпуснах го. Бъде човек, аз не играх в този сервер, те всички са хакове.